Дами и господа, този поздрав е специално от Геце за мъжа и Сали от Самоков и за двете им дъщери, за Аси и Ани. Голямо здраве и много любов от Самоков! Нека върви, абе Геце пей за най-големия, за Сали, че го вали. Хайде, Сали мой, мъжора до къщата и Самоков сялия. Тесла са за Мерцедес, Яша за